Медитация Златен храм. Лягаме по гръб. Краката са леко разтворени. Ръцете са покрай тялото с длани нагоре. Главата е по линията на гърба. Очите затворени. Отпускаме цялото тяло и мислено преминаваме през всички негови части, от петите до главата. Отпускаме петите, стъпалата. Отпускаме целия глезен. Разхлабваме пръстците. Коленете. Ръката ни сякаш са накиснати във вода и напълно безтегловни. Отпускаме бедрата и мускулите на таза. Корема. И заедно с това дланите. Отпускаме лактите и цялата диафрагма. Още повече отпускаме гърди и целите ръце. Преминаваме мислено през гърлото и отпускаме дори езика. Лицето ни също се отпуска. Очите, челото и вече цялото ни тяло е отпуснато на пода. Съсредоточаваме се върху дишането. Казваме си на ум: аз дишам. Аз вдишвам. Аз издишвам. Коремът ни се раздува нагоре като мях. Издигаме мислено корема все по-нагоре с всяко вдишване. Ето аз вдишвам и коремът ми набъбва поне 30 см. Напрягам изцяло своето въображение и се опитвам да отида все по-нагоре с корема. Фантазията ми създава все по-висок и все по-висок корем с всяко вдишване. Коремът ни стане повече от метър. Издига се като купол на храм. Вече е почти 1,50 м. Със всяко вдишване се издига все по-високо и все по-нагоре. Става вече 3 м. Вдишвам 4 м. Като гигантски балон, издигащ се към небето. 5 м. 6, 7, още по-нагоре, 10 метра високо. Следват няколко вдишвания и достига над 30 метра корема, бавно, изпълнен с топъл въздух. Ето вече достигам тази височина. Все едно, че това е купола на храм. Гигантски храм, в центъра на който съм аз. Покриваме с злато
отвътре създадения купол. И си представяме, че е истински храм. Огромен куполен храм. Тялото ни лежи на пода на храма и вижда узлатата. И както така лежи на пода, започва да се издига бавно от невидима сила към купола. Тялото ни левитира, понася се, сякаш от собствената си енергия нагоре. Приближава към позлатата на купола, завърта се перпендикулярно и главата се стреми като че ли да излезе от купола. Тя меко пробива златния обков и излиза навън и оглежда гигантско звездно небе, отразено в златния покрив на храма. Милиарди звезди, дълбоки пространства, безкрайни галактики. Усмихваме се. Ние виждаме всичко. Целият космос е над нас. Любуваме се. И бавно тялото ни се връща надолу. Плува в пространството между купола и пода. От вертикално става хоризонтално. Приближава към мекия пот. И се полага на земята. Тялото ни е абсолютно пуснато. Куполът на храма започва да спада с всяко издишване. Меко слиза надолу, сякаш губи височина и златото от бляска остава старо злато. Бавно достига до нормални размери и с позлатата си прилепва към нашето тяло. Усещаме тежестта на купола. Тялото ми вече няма тежест. Тялото ми е моя златен храм.